Господин Борисов, уважаеми дами и господа, приятели, колеги, изключително сме радостни отново да посрещнем нашия лидер, господин Борисов, тук в Хасково. За сетен път се заглеждам в залата на нашия театър Иван Димов, за пореден път е препълнена с много правостоящи и много бих се радвал и щях да се радвам, ако имахме поне малката възможност да направим мултифункционалната зала в Хасково, за да можем там да посрещаме господин Борисов, но бих се радвал следващия път, вече срещата ни да е там. Радостен съм обаче, че всички сме тази вечер тук, защото това е нашия отбор. Отбора на победителите, хората, които за пореден път ще бъдат първа политическа сила в област Хасково. Радостен съм и за това, че тригодишната агония приключи. Много бих бил радостен, ако тези хора, които управляваха, никога повече не препарят до властта. Ако тези хора не стъпят никога повече в Министерски съвет. И най-вече ако тези хора един ден си получат заслуженото. Заслуженото за всичките лъжи, далавери, манипулации. Знам ли човек в тази зала е два пъти по-радостен от мене? И това е нашия водач, господин Делян Добрев. Благодаря ви, че сте тук и искам да дам думата на госпожа Медел. Чакай малко. Чакай. Дай листата да се качи. Колеги, имам честа. Благодаря ви. Позволете ми само да поканя листата. Втори номер, познавате го с доктор Георги Станков. Заповядай, Станков. Трети номер, Деян Иванов от Димитровград. Четвърти номер, Иван Минев. Бързам да кажа, че има и костюм, проверил съм го, няма го пускаме така в парламента. Пети номер, Стефка Здравкова. Караман ли? Божидар Петков, Димитровград. Евгения Ангелова. Митко Полихронов. Митко Петров. Васил Митев. Атанас Асенов, Мариан Дервенков, Любо Михов, Теодора Тодорова, Николай Николов и Хавел Карагьозов. Здравейте, приятели! Много е хубаво да си в, така да се нарече, семейна обстановка, защото с вас се познаваме още от първата кампания, която водих и за която вие подкрепихте и мен и цялата листа. Хубаво е да сме тук, защото искам още веднъж специално да благодаря за хубавото сътрудничество, приятелство и ползотворните инициативи, които сме случили за последните години с Делян, с Станислав, с Иво, с Мария, с Румен, с Жени, с Атанас, с Диана, с Милена. Голямо благодаря! Искам да благодаря и за многото от вас, които отделиха от времето си да ни посетят в Брюксел. Да разберат малко повече за работата, която ние се опитваме да свършим заедно с колегите
и за да не изглежда Европа толкова далечна. Защо казвам, че Европа понякога може да изглежда далечна? Има, може би, един позитив от това, защото често ние смятаме, че когато сме в България, виждаме нещата по най-добрия начин. Обаче от Брюксел понякога някои неща се виждат много по-ясно. Много хора не ми вярват за това, обаче нека да ви дам няколко примера. Много ясно се вижда от Брюксел това, което се случва с бюджета. Гимнастиките, които един финансов министър, който за съжаление вие добре познавате, прави в последните няколко години. От Брюксел много добре се вижда това, че не успяваме да усвоим каквито и да било средства по плана за възстановяване и устойчивост. Защо си позволявам да говоря така? Позволявам си да говоря така, защото е важно да говорим и с данни, и с цифри. А цифрата е 1%. 1%. 1% усвояване от плана за възстановяване и устойчивост в частта му за обществени проекти. Представете си как могат да изглеждат нашите градове с останалите 99%. Какви по-модерни болници може да имаме, училища, старчески домове, нови индустриални зони. Но аз не смятам, че ние като партия ще търсим отговорност за илюзиите. А те в последните години бяха много. Мисля, че са около 6 моста на Трусе. Илюзиите са тунелите под Шипка. Илюзиите са неосъществената линия, авиолиния между София и Скопия. За това, което ние ще търсим обаче отговорност, е за тези средства, които ни се полагат като държава и граждани по оперативните програми и по плана за устойчивост. За това ние можем да търсим отговорност и ще го направим. От Брюксел също така... От Брюксел също така се виждат и други неща. Виждаш се, че тези, които се правят на евроатлантици, говорят едно в България, а всъщност навън говорят съвсем друго. И тук има една тема, по която вярвам, че заедно с Делян и с общите ни усилия направихме така, че наистина да се види това, което се говори, а всъщност какво се случва. Едни хора говорят, че подкрепят Украйна, а всъщност се оказва, че те през Лукойл подкрепят Путин и Русия. Това са милиарди, които можеха да останат тук в нашата държава. И тук дори няма да говорим за войната в Украйна, защото смятам, че кадрите, които виждаме всеки ден по телевизията, са красноречиви. Това са същите тези хора, които навън казват едно, в България друго. Но аз не смятам, че ние като български граждани нито сме слепи, нито пък нашите партньори са глупави. Не смятам, че можеш да говориш едно тук, а навън друго. Трябва да отстояваш ясно своите позиции и да не лъжеш. И тук Делян има огромна заслуга в това, че много последователно, с характер и с истинско достоинство, всеки ден изобличаваше техните лъжи. Другото нещо, което се вижда от Брюксел, е, че няма държава членка, която може да осъществява националните си цели без стабилно правителство. Просто няма такава. За да можем ние като евродепутати да отстояваме националните ни цели като Шенген и еврозона, трябва да имаме национално правителство, което да не лъже, да не казва едно вътре в държавата, друго навън. Което да е реалистично, което да е отговорно. Защото когато трябва да говорим с наши колеги по Шенген, ние трябва да сме много сигурни в това, което им казваме и да знаем, че има кой да пази външната ни граница и да я прави и да я пази по начинът, по който нашите европейски партньори изискват от нас. Така както го правеше правителството на Бойко Борисов и така както сме доказвали, че може Европейският съвет всъщност да отстоява българските идеи по опазване на външните граници на Европейския съюз. Когато става въпрос за еврозоната, е много трудно да правим бюджети на ръба. Много е трудно да убеждаваме, че сме подготвени, когато бюджетите, които един финансов министър прави,
всъщност едвам ни докарват до положение, в което можем да достигнем целите ни за еврозоната. Днес няма да ви обещаваме много, но ще ви обещаем едно. И това е, че бихме искали вашата подкрепа, за да можем да съставим стабилно управление. За да можем да имаме достатъчно представители в националния парламент и в Европейския парламент, за да отстояваме именно тези важни национални приоритети. Смятам, че сме доказали, че имаме професионализма, че имаме опита, но искам да ви кажа и че имаме и силите. Имаме силите и се надяваме, че с помощта и начинът, по който Богородица и Младенецът ни гледат така благосклонно тук в Хасково, можем да успеем. И за това искаме вашата подкрепа. Благодаря ви. Сега вече дойде и моят ред. Скъпи приятели, гледах Борисов, вероятно вие сте го гледали преди няколко дни в Самоков, ако не се лъжа, и каза, че няма да говорим срещу промяната и единствено на нас Хаско не ни забранява, защото това сякаш е по-силно от нас. И да ви кажа честно, това си е точно така, ние можем да се гордеем с това, че първи извикахме дръжте кървеца. Първи извикахме дръжте крадеца още в първия ден на министерстването и на Асен Василев и на Кирил Петков. И причината е много проста, той крадеца е местен. И ние си го познаваме, ние знаем за какво става въпрос. Три години от тогава до сега провали. На 12 май 2021 година беше първия ден на кабинета с участието на Асен Василев и на Кирил Петков, с участието на промяната. От тогава до сега само провали. Може би ще ви изненадам, мога да изборя вероятно всеки един от тези провали, защото аз съм един от хората, които най-гласно ги озвучаваше тези провали. Във всички възможни медии, до които съм имал достъп, разбира се, благодарение на това, че партия ГЕРБ участваше и в партия ГЕРБ има свобода всеки да каже това, което мисли. Но имаме една поговорка, на умряло куче нощ не се вади. Ясен е. Три години схеми, митници, заеми, дългова инфлация. Има едно нещо само, което искам да ви кажа, много интересно за инфлацията. Може да отворите сайта на Института за пазарна икономика. Знаете, те не са наши фенове, но днес имат една публикация и една много интересна графика. Знаете ли, кой е първия момент, в който инфлацията в България става по-висока от инфлацията, средната инфлация в Европейския съюз? Първия момент е първия месец на първия кабинет на Асен и на Кирил. Юни месец 2021 година. От първия момент инфлацията в България става по-висока, отколкото средната в Европейския съюз. Знаете какви темпове на инфлация имахме от тогава до сега до над 30%. Знаете ли кое е другото много интересно? Кой е последния месец, в който инфлацията в България е по-висока, отколкото средната в Европейския съюз? Последния месец на промяната. Инфлацията почва с тях и свършва с тях. Инфлацията от на първия месец на този служебен кабинет пада веднага под средната за Европейския съюз. Еми от това по-ясно има ли? Какво направиха? Създадаха инфлацията, за да можем всички да обеднеем, обаче в джоба си да имаме повече хартии, които повече хартии купуват по-малко неща. Но това им беше стратегията. Но пак казвам, станалото станало, просто исках да това да го запомните, да го отбележим, който иска може да влезе да я види тази графика. Станалото станало, на 9 юни трябва да викаме неволята.
Защото се видя, че с тези спасители 3 години, въпреки огромните надежди, които много хора се излъгаха да им дадат, без, разбира се, нас от Хаско, ние никога тия не сме ги избирали, не сме, те не запечели никога тук избори. При нас в половината общини нямат нито един общински съветник. А в Хасково от 41 общински съветника, заедно ПП с ДБ, има трима. От 41. Трима. Ето това е присъствието им тук при нас. Та, за разлика от тях, ние не ви предлагаме мечти, не ви продаваме илюзии, не живеем в облаците на крилата на пици на кристали, примерно. Ние сме прагматици и вие ни познавате. Ние не ви убеждаваме, че можем да свършим работа, защото ние 10 години сме вършили тази работа и много по-добре, отколкото последните 3 години. То даже не по-добре, но последните 3 години са провали, а преди това държавата се движеше напред. И както Ева Майдъл спомена за ПВУ-то, процентите в ПВУ-то, аз искам да ви кажа, това е, нали, план за възстановяване и устойчивост, който заради COVID-а Европа дава едни извънредни пари на България. Обаче извън тези извънредни пари, ние си имаме оперативни програми, по които строихме магистрали, по които строихме инфраструктура, водопроводи, канализации, пречиствателни станции, детски градини, училища ремонтирахме и всичко останало. Това не са пари по ПВУ, това си пари по оперативните програми. Тоест България има два източника на финансиране. По оперативните програми новия програмен период започна преди 3 години. Знаете ли колко пари са усвоили за 3 години? Промяната, тия геничетата от Канада и от Харвард и така нататък. За 3 години 4%. А те парите са за 7 години. Тоест 96% от парите по оперативните програми, отделно по ПВО, по оперативните програми стоят в Брюксел. Трябваше скоростта на усвояване на тези средства от Брюксел трябваше да е 10 пъти по-голяма. Трябваше не по 1% на година, трябваше по минимум 10% година да се усвоява, за да можем за 7 години да усвоим 100% от парите. Тоест сега остават 4 години, за които България трябва да усвои 96% от парите. Всички пари стоят в Брюксел, просто защото те се занимаваха с кучета, с пачки, с митници, с далавери, всичките далавери в последните 3 години, но не и да работят за държавата. А ние всички знаем, че ние сме малка държава, ние сме малка икономика. Тези средства, които идват от Европейския съюз, благодарение на това се развивахме последните 10 години при управлението на ГЕРБ, заради средствата от Европейския съюз. Доказано, те допринасят за 1,5% ръст на икономиката на година. Ето тези средства ги няма и ние сега се опитваме като барон Мюнхаузен да се вдигнем от водата, да се изтеглим от водата, дърпайки се за косата. Няма как да стане. И пак искам да кажа, да викаме на волята на 9 юни в Хасково да ги победим най-категорично, защото, както вече казахме, Хасково първи каза, дръжте крадеца, защото той е местен. Благодаря. Позволете ми да дам думата на председателя на нашата партия, на бившия и бъдещ премиер на България, господин Бойко Борисов. Това на кого? А? На кой е този телефон? На журналистите. Те тука ли са? Много се радваме да ги поздравиме, защото много от тях са съучастници в тези 3 години неизпълнение, лоша услуга на колегите от ПП, прикривайки таки огромните им слабости. Но всички заедно плащаме. Те и от вашите джобове измъкнаха по 1 лев и за дизела, и за нафтата, и за енергоносителите, за всичко останало. И от вашите джобове, както и от нашите, на всеки един българин. Но действително само в Хасково разреших да се води такава антикампания,
Защото с вас имат закачка от едно време. Макар че да ви кажа честно, полагах страшно много усилия с Кирил Петков, с Делян Добре, викахме Асен Василев, стискаха си ръцете, Карагия се прегръщат. Те неща, нашия се дърпа. О, това беше чудо. Но, искам да обясня, защото действително с цялото си уважение се отнасям към медиите, знаете го, но просто и ние сме хора всичките и имаме своите пристрастия и никога не трябва да прекаляваме с тях. Защото като слушам тук един-два дена, едва ли не вината ще отиде на премиера Фицо, че някакъв отишъл да го застреля. Уважаеми колеги, това не е решение. Дори когато стане гангстерска стрелба, каквато в Франция само преди няколко дни се разрази, как освободиха затворник, избиха полицаите насред Франция, която е в Шенген, в еврозоната. И ние казваме, това е недопустимо. А отиваш да стреляш по човек, който и да е той. Защото в Словакия стрелях и по журналисти, стрелят и по премиери. И тук, Деляне, съм длъжен пред твоите колеги и приятели да обясня защо преди 11-12 месеца направихме така наречената сглобка. Защото подавайки се преди 3 години на юмруците и на та омраза, която се насъди между българите, нищо добре не очаква тази държава. Нищо. От една средноевропейска държава, водеща на Балканите, в момента ни изглеждаме отвратително навсякъде. Това, което сега в Словакия се случва, преди 3 години може да се случи в България. Тези 11-12 месеца бяха необходимите да успокоиме хората. Да покажем на заблудените, че всъщност промяната и връщане назад не е нищо прогресивно, нищо ново, освен борба за власт и постове. Само че тази констатация, която бяхме направили преди една година, огромна част от българите нямаше да повярват. И трябваше да ги оставим да покажат, че действително са аматьори в управлението. Защото вие представяте ли си, уважаем, при управление на ГЕРБ да имаме 1% усвояване по фондовете, което е Софийското метро. На практика. Което си върви от как аз съм кмет. А другото е 3,42%. Вие представяте ли си ГЕРБ в управление? Томислав Дончев, вице-премиер, 3,4% усвояване от 7 милиарда. 15,6 милиона. И българите да са усвоили едва 3,5%. Си реч, 15 милиарда са стояли тези 3 години да отидат българите да си ги вземат. Ако това е станало по наше управление, майка ни жална в сутрешните блокове, само това ще се говори. Само това. Сега нищо. В същото време, всяка седмица по 500 милиона заеми. Парите стоят без лихва. Наши пари, определени от нашите партньори от Европа, за България след COVID кризата. Другите държави си ги похарчиха, забравиха за тях, възстановиха се, тръгнаха напред. Но това не е тема. Тива човек от ГЕРБ в сутрешен блок, те му задават въпроса, ми те казаха колегите ви, че заради вас няма план. Абе, прочетете малко, бе.
Бе, върнете си вашите архиви. Преди 3 години с Томислав Дончев внесохме в парламента плана за възстановяване. От тогава нищо. Имаше пълно мнозинство в по-предишния парламент, когато правителството на Кирил Петков и Асен Василев. Що не приеха законите? Що не приеха всичко, което трябвало? Ако е трябвало, разбира се. Защото на нас не ни го искат. Това време ни трябваше, за да може българите да се убедят, защото българите не случайно 1300 години сме преживели всякакви блокове, всякакви империи, всякакви съюзи, защото сме много жилави. И ползваме това правило, око да види, ръка да пипне. Българите трябваше да се опарат от това управление. И сега голяма част от този балон, който се наду, просто не искат да си признаят, че беше голяма грешка. Какво можем ние да направим? Защото Тракия, Марица ги направихме, вие сте си добре. Булевардите направихме в Хасково. Гледах сега, като се поразходих. Помна паркове. Едно по едно кмета, каквото се правихме. За радост имате кмет, който не ви затвори да не може да се движите като нас в София. Дойде един кмет, който се крие. Няма го! Едно участие има при Цветанка Ризова и едно има... Къде беше? По Дарикли, по канал 1. През другото време само Фейсбук и се крие. И ни затвори града, не мога да се кара. За 1 милион, за 2 седмици, 3, съсипа един град. Аз съм убеден, че и там хората ще прогледнат, и в София. Защото те също се чувстват виновни за това, което се случи. За радост метрото се движи. То не зависи от Столична община. Проектите 4-5 булеварда са финансирани от Фандъкова и се доправят. И нищо друго няма да бъде направено. Не само в България, в София. И безпощадната действителност кара хората да озверяват техните симпатизанти, защото не могат да намерят оправдание за всичко това. Няма. Все некой има и виновен. Преди 3 години, понеже тук сме били по Хармали, по Свиленград, кой ли не съм довеждал на тази граница? Кой ли не е? Най-добре пазената граница в Европейския съюз. Дойдоха да се учат англичани, французи, унгарци, израелци, да гледат, да се учат. И сега, което Ева започна да ви говори за Европейския съюз, това, което е в България, това е в Европа. Ние първо не знаеме, и много често, дори бившия канцлер Шусов преди няколко дена, като беше при мен, вика, и добре, според тебе, в този регион си, как завърши войната в Украина? Сегашната ситуация няма как да завърши. Нито НАТО може да се признае за победено, нито ние ще отстъпиме от подкрепата си за Украина, нито Путин може да се признае за победено. Още повече сте геостратегически совалки на Си Цзинпин, Франция, Унгария, Сърбия, сега обратното Путин при него. Процесите течат със страшна сила. Европа нямаме лидерство, нямаме стратегия, нямаме политика. Някой колега премиер се изсили, нали, да правиме метален купол, защитен купол на Европа от ракети. Бе, това се прави 20 години, това се прави стотици милиарди. Се прави така днеска за утре. Но всеки се изказва нещо да имитира всъщност огромната неподготвеност на Европа за
подобна ситуация. И затова имиграционната криза ни застигна, затова и военната ни отбранителна промишленост е в криза. Нямаме ресурси, нямаме мощности. Не случайно България е една от най-големите износителки на оръжие в момента. Но не, че ние сме го създали, а до 90-та година са го създали. Да отдадеме на всеки заслуженото. Аз мисля, че дори разнопосочната политика на много европейски държави, тук правя една скоба, най-доброто място в живот е Европа, най-демократичната система е в Европа, но тя е за мирно време и просперитет. Когато 27 държави, когато 28 държави с абсолютно мнозинство трябва да взимат решение, когато трябва да се преплитат непрекъснато национални европейски интерес, а всеки държи първо за своя национален интерес, когато е мир, когато има много пари, Европа е най-богатата, всичко беше лесно. Сега държавите с режим имат вертикално управление, подписват, действат. Сиреч, знаете, когато има война, командира е важен. А света е в такава глобална война. Виждате какво се случва в Израел, в Газа. Всеки ден го гледат. Това няма оправяне. Не, че преди 2000 години не е било същото. Но тази омраза насадена там е чудовищна. И тя продължава. Виждате, дори в Съединените щати протестират университети. Обществото бучи във всяка една посока. Поляризират се отношения и се стига до стрелба. Затова дали не направих сглобката. Да успокоя държавата, да успокоя хората, да ви направя малко от малко поносими. Дори да не станеме приятели, да бъде поносимо. Така както беше преди години с политическите си опоненти. Това е най-важното в момента за българите. И то е дори малко смешно, че на нашия парламент отгоре пише Съединението прави силата. А ние по-разъединени от сега не сме били. Ето гледам и президента Радев. Той едно нещо не му хареса в държавата, ако не е от служебно правителство. Него. Обединител. Ние, партиите в тази предизборна кампания, като гледам, аз съм единствения, който се опитва да успокоява. Защото са българи и от едната, и от другата, и от третата страна. И след 9 юни трябва да се работи някак. Вие виждате в една Холандия. Доскоро ние, като казахме Холандия, само се чуваше върховенство на закона. Само, че сега партията на Рюте подкрепя крайно дясната партия на ГЕРБ. Какви странни комбинации се получават в момента. Но там хората вече търсят да работят в моментния дори интерес на обществото. Какъв им е моментния интерес? Навсякъде плъзнаха нелегални мигранти, заляха им градовете, престъпност, палатки, огромни пари харчат, обществата се оплашиха в Европа и тръгнаха към крайно десните. А всичко това, което сега се опитват да промотират, ние от ГЕРБ сме го правили до сега. Буквално херметирахме херметизация на външната граница, пример за всички, нулева миграция. Тогава няма никакъв проблем с релокация. Защото като не минава никой, никой не ти връща. Стабилна финансова система, харчиме колкото изкарваме, ако си спомняте, с мазнинка в фискалния резерв, най-нисък външен дълг. Мечтата, кой ми каза, че Дянков е бил тук?
Къде си, бе, Сиво? Я ела те видят. Защото с постната пица станахме с тебе назидателни. Но... Но нито веднъж аз не обвиних... Седми. Моя финансов министър тогава, Дянков, че той е виновен за постната пица. 2009 година бяхме в същата ситуация. И ако си спомняте, пак ми се падна криза. Гръцката финансова криза, световната финансова криза, невиждана в света тогава финансова криза. Аз не дадох нито една българска банка да мръдне. Всичко успяхме да запазим. После ми се падна миграционната криза. Станахме пример за Европа. Разбира се, благодарение на президента Ердоган, на Урсула фон дер Лайен, на Европейската комисия. Тогава е канцлера Меркел, да не пропусна. Нула миграция, за пример. След като заварих, как палеха в Харманли центровете. И после за късмет, точно тръгвахме, ни се падна и ковид-кризата. Нещо невиждано пак в света. Затворихме хората по къщите, в цял свят. Но ако на нас Господ ни помага, е ние единствения в света. Огромна воля и страх, но и решителност. Казах, няма да затворя нито една църква, нито един манастир, нито една джамия. Как съм изкарал тези два дни, три, след празниците чакам, защото тогава генерал Мутафчийски, тези, които бяха балто, въщава ми казват, шефе, след празниците така ще се дигне вълната, хиляди ще умрат. Викам, окей, приемам го. То е риск. Но Господ беше милостив, владиците, ходжите спазваха правилата повече от всеки друг и не допуснахме пандемията следствие това. Да... В Москва затвориха, в Сърбия затвориха, Белград затвориха, Гърция затвориха, слагаха катинари. В Мека и Медина затвориха джамиите. Само ние в България. Защото един спортен коментатор казаше, че Господ е българин, дано е така и след 9 юни, защото действително сме добри християни, да ни помогне да се възстановиме. Действително, 3 години е много тежко наследството. И тежко, защото те през своите огромни медийни кампании, подкрепени с западни фирми, лобисти, огромни пари, стотици хиляди, успяха да наложат в обществото, че това е нещо добро, за добро. И те сега се опитват да се рефрешнат, само че щетите са огромни. Така че преди 3 години България беше влязла в еврозоната. Приеха ни в Европейския банков съюз, приеха ни в чакалнята и на 1 януари щехме да влезем заедно с хърватите. Кой го уби това? Идването на промяната. И сега, като изгледате и казват, това е наш приоритет. Абе, ние щехме да сме забравили, че сме в еврото, както хърватите. Кой приоритет? С 20% инфлация. Вие не сте ли чели правилата? Дянкове, тук мога ви обяснява часове. А инфлацията, тук отварям една скоба само за пишещите или колегите, журналисти, инфлацията е любимия данък, кавички, на финансовите министри. Ако премиерът е лабав, веднага пускат инфлацията, защото парата се завърта, постъпленията от ДДС са по-големи, пълнат бюджета и викат, много сме добре. А хората обедняват. Затова при мен беше 0,1 до 2 максимум процента. И затова като давахме 50 лева по време на COVID кризата, хората усещаха 50 лева. После им давахме 120, ма те са колкото старите 30-40. Всичко беше отишло на тавана като пари. С такива трикове, в интерес на истината, доста
време лъжиха хората. Затова направих глобката. Затова се съгласих. Затова дадох втората партия да излъчва премиер, да излъчва министри. Ние имахме само един. Външен. За да могат хората да се убедят, че това, което виждате, е фалшиво. Това е като едно време тези игрите, където беха. Сталончетата. Масово се засилват хората и викат, това е страшна далавера и накрая изгоряха. Е, това ни беше нужно. И сега е хубаво малко партиите да се успокоят. Хубаво е, повтарям, гледаме какво става в Холандия, гледаме какво става като правителство в други държави и трябва да се направи. Но навсякъде първата партия участва в управлението и то е водеща. Ето, Холандия няма да излъчи премиер, но първата партия е водеща. Крайно дясната. Партията на Рюте, другите ги подкрепят. Помните как си? Добре. Те и на вас ви. И вие трябва много да се молите да се стабилизира държавата. Защото тези пари, където ви дадоха за така да речените проекти, са само 20% осигурени. И много внимателни трябва да бъдете да разкопате всичко, защото 80% не е сигурно, че ги има до година в бюджета. И така кметовете на ГЕРБ ще получат двоен шамар. Ем ще разкопаят, ем няма да мога да направят. Асен Василев добре го е премислил и това. Само 20% са ви авансите. Ако някой случайно си направи проекта тази година, бюджета няма заложени пари да ти го платят. Сещате ли се? А проектите са за 4,5 милиарда, а те имат кметовете 800 милиона. И до година, ако това таз прокоба, където Делян казва пак да съм премиер, всичките те ще се наредат и ще викат, чакайте, трябват ми 50 милиона да си довърша еди кво си, трябват ми 20 милиона да си довърша еди кво си. Хората бучуват. А? По-рано. Аз ви познавам много добре. Затова ви казвам, копайте на по 20%. Защото и тук ни сложиха динената кора на цялата държава. Не, че някой ще ги пита за това. Но разбирате ме. Колеги, това, което Европа най-притеснява в момента, е миграцията. Ние там сме най-силни. Тук мога да ви обещавам сигурно, защото сме го правили години наред, знаеме как става и можем да го стоим. Можем да ви кажем, че с малко стягане на колана можем да влезем и в еврозона. Можем да кажем, че що се касае в образование, иновации, култура, спорт, имаме най-добрите специалисти, имаме опит. И там именно инвестираме и най-много в образованието. Днеска подписаха ли с ректорите? Днеска подписахме едно споразумение с синдикатите, ректорите за от 1 юли тези 100 милиона, които пак един трик направи Асен Василев. Въобще той е страшно способен човек. За да свали инфлацията, освободи студентите от такси и тя инфлацията пада. Само, че университетите си искат тези 100 милиона за заплати. Само, че тези 100 милиона ги няма в бюджет. Синдикатите се усетиха, ректорите се усетиха и днескаха ни прикараха партиите да обещаваме да подпишеме. Подписах договор преди да тръгне. Затова само исках да видя дали са го обявили. От 1 юли още 100 милиона. Просто и това е при правителство на академик. Той неговите си хора е излъгал. Неговите си хора е подвел. Само, че Ники трябва да пътува. Ще пътува. Дръжте се за ГЕРБ и ще пътува пак.
Това е ясно. Заради спокойствието на държавата го направи. Жертвах си ГЕРБ. Не дигнахме повече. Задържахме се там, където бяхме. Хората ни разбраха. Разбраха, че това, което се случва в Словакия, в много други държави, това разделение, щеше да избие на някъде и в България. Така успокоихме хората, успокоихме всички. Надявам се, хубавото за това, че е две в едно, защото няма харчиме два пъти пари. За избори ще мога да се пребориме и да се надявам след това да направиме нещо стабилно, поне за още 12 месеца. Защото това са... Пак парите да управляват. Пак да са се насъкъсани. За това трябва да имаме отчетлива разлика с тях, защото те излизат и казват, нашите избиратели са по-умните от вашите. Нищо, че са по-малки, ама са по-умни. И понеже имат, нали, такъв хор от 2-13 човека, които това го, нали, поддържат, и на практика има един диктат на малцинството върху мнозинството. Я да си изкараме добър резултат и тогава съвсем друго ще бъде. Това са нещата, които можем да ви ги обещаеме. Видяхте в последните дни армията, 30%, полицията, каквото можахме, направихме до този момент. И ако стабилизираме държавата, за съжаление, вече милиарди няма да можем да вземем от плана за възстановяване. Те безвъзвратно са загубени. Голяма част от тях са дадени за пенсии, без да сме ги изкарали. А до година Европейската комисия ще си ги потърси, защото те не са за пенсии, те са за финансиране на проекти. И когато в сейфа проверят, тази програма се казва сейф, и парата няма, те ще кажат на следващото правителство, я сега върнете обратно парите в плана за възстановяване, а по пенсиите си ги плащайте откъдето намерите. Той така излъга хората, така ви подведе, излизат и викат ние. И ето, гледайте, бе, то е страшно. Днеска свикват, събрали са подписи, вторник извънредно заседание на парламента за 11%, ма то надзорният съвет го реши, то е решено, те са 11%. Но толкова им липсва вече идея, толкова им липсва какво да говорят и да кажат, че дори за това се да е така, като котарачите драскат по вратата да нещо да направят. Колко пъти идвахме тук? Вече не знам какво и да ви приказвам. Вие знаете какво можеме, показали сме, знаете вече те какво могат, показаха. Дайте да си направим добър резултат, за да може като тръгнем да правим някакво правителство, коалиция, не коалиция, експертно, техническо, да имаме по-добра стартова позиция. Това си мисля. И тук е последното, което ще кажа. Защо не давам да се води битката с ПП и ДБ? Защото другите партии са много по-голям проблем за нас. Популистките, крайните, които говорят това, което искат да чуят хората. Това е по-големия проблем. Но тази ваша страст за бой по тях в Хасково няма и смисъл да я пречупвам. Даже опозиция ми се обяви Делян Добре преди време. Да, но аз съм специалист в правянето с опозицията и в общи линии доста ме турбози с постове. Просто как му идваше, нощно време ги пишеше. И на другия ден ми викам, аз те търсих да питам може ли, ама то
мина. Той още не ме е търсил. Желая ви хубава вечер. Използвам случая да ви поздравя от Урсула фон дер Лайн, от Манфред Вебер, на втори живот и здраве Урсула е в Пловдив. Надявам се да дойдат и част от вас, които имат възможност. Това е нашия водещ кандидат. Всеки ден ни пращаме линчета от залите в България, от това каква партия има Европейската народна партия в България, в наше лице. Така че, между другото, да благодаря не само на водачите, а и на тези, които са на по-задните места, защото това са на практика най-силните партийци. Защото, да речеме, първия, втория, третия, нали, знаят за какво се борят. Но тези, които влизат в листите, те показват истинска запричастност с партията. Искат лицето им и партията да се едно и също. Затова истински ви благодаря. И пожелавам хубава вечер.